Jako... Ето е пътеката, Пежо. Там гледам, че напрякто бяха го изронили, явно се минавали скоро там в колилета. Да. Това очевидно се минавали от там. Това е директно надолу, по-стръмно. Да, наистина. Айде, продължаваме. Аз от тук ще мина. Да, трябваше оттам да мина и аз. Да.
Страхотно, Петя. Тук съм кефа, като ми трябва да се вижда много приятно. Нали? Много готи. Много разнообразно. И на ниското лесно достъпна. Да. Супер. Дай Петя. Ай, супер беше. Ще си махна каската, беше скър. Махай, аз те ще покарам до вкъщи. Да. Ами то всичко с проучване става. Да, да. Дето беше казал, един път, някой ден ще проучваме този път. Да, да видим какво става нататък. Айде, Петю! Нека ще по-зрена, Петю! Чао! Thank you.